Жабата е мрачно животно. Добра среща. Що да е мрачно? Дал Бог добро, но е мрачно. Не може да се спи от това животно. Так му си лягам с нощи и чувам, че една жаба ми подвиква. Да заспя, тя подвикне. Взех камък, хвърлих го по жабата, но вместо да млъкне, тя взе, че повика още една жаба. Едва заспивам, чувам ги двете жаби, че ми подвикват. Скочих, хвърлих пак камък. Ще се спи вече, си мисля, и вярно заспах. Като надойдоха едни жаби, 200 ли бяха, 300 ли бяха, и като завикаха, та трябваше да се завивам през глава. Ще спя, викам си, през глава, па нека си викат. А то не стига, че ме викат, ами започва да дърпат юрганата, ме отвиват от към гърба. Как съм скочил от тях и как съм грабнал пушката, не помня. Вдигнах пушката, та право в жабите. Олеле! Извикаха те и паднаха на земята. Кога гледам жена ми. Ако вие, деца, някъде по пътя си срещнете птича перушина, не дейте я отминава. Повдигнете я от земята и я пуснете да полети, и тя ще ви бъде много признателна. Защото една птица може да бъде мъртва, но перата й винаги остават живи. Не дейте отминава нашите птичи пера, не дейте отминава спомена на нашия живот, а го съживявайте. Зимата се удължи, дърветата по цели дни стоеха побелели от скреж. Отречите изглеждаха нежни, дантелени, особено брезите с техните тънки клонки. Бразите се бяха превърнали в гигантски паяжини, които улавят в капаните си най-нежно дихание на зимата. От студ, дори дъхът на зимата бе спрял, тя едва дишаше. Ако снегът загугля дърветата, притиска ги и нерядко чупи техните клони, то скрежът полепва по тях много деликатно. И ако някъде е останал отпрулен от вятъра лист, той самият лист побелява. Може да се каже, че скрежът превръща гората в пълния смисъл на думата в бяла приказка. Истина е, че България е отечество на всички ни. Но си мисля, че наред с това всеки човек има и едно малко отечество. Това е родното място, къщата, от чието праг за първи път е погледнал света. Дворът с чисто пране по тела, мама, която събира при вечер прането. А моя милост се държи за полата и гледа с любопитни очи съседните къщи, бялата кариера зад къщата, балканът зад кариерата и слуша човешки гласове, кучешки лай, камбаната на старата часовникова къща. Ще мине време. Момчето ще се осмели да остави полата на майка си. Ще надникне на улицата и докато стои на разтворената вратница, ще открива, че и други деца стоят на разтворените вратни. Човекът е същество хитро и умно, макар че през живота си повече хитрува, отколкото да усъвършенства ума си. Обикновено накрая остава излъган, обаче това не бива да му се казва. Човекът не обича да чува нелюбезни оценки за себе си, той се засяга от тях. Не бива да забравяме, че човекът е обичиво същество. Много обичиво, болезнено обичиво. Ами, че човекът е обиден още когато Бог го изгони от рая. Той до ден днесен продължава да е обиден. Огледайте се внимателно около себе си и вие ще видите колко много е обиден човекът край вас. Ако това не ви е достатъчно и не ви задоволява, то тогава надигнете в огледалото и ще се убедите. Така е за всички ни. Свраката е била свидетелка на изгонването на човека от рая и още тогава любезно му се чувствала. Тя и до ден днешен, щом види човек, се запътва веднага към него, за да му изкаже съчувствията си относно изгонването от рая. И не може никак да разбере горката сврата, защо човекът се гневи и обижда, когато му напомня любезно, че е изгонен от рая. Ами, че той освен рая какво друго е имал? Нищо.
Кръстосовиците понякога турят такива главоблъсканици, че цяла седмица може да се напрягаш и нищо да не измислиш. Понякога лежа нощем и суся и си мисля, че кръстосовицата е като живота. Животът е сложен, но ако погледнеш, кръстосовицата също е сложна и тя като живота е пълна само с въпросителни. Можем да приемем, че човек върви с простотията си или пък обратното, че простотията върви с човека. Това едва ли ще има особено значение. По-важното е човек да гледа простотията да не е по-голяма от него. Театралният живот на Бомбето бе като всеки театрален живот, или още по-точно, като самия живот, изпълнен с непрекъсната смяна на сцени и кулиси. Императорски и благороднически глави го разхождаха величествено, лакеи в бляскави униформи, лакейничеха пред него, кланяха му се и държаха на ръце с такава почтителност, сякаш държаха главата на самия император. Това бяха много хубави мигове за Бомбето. Както и да съм изпокъсал нишките с моя роден край, винаги чувствувам една особена, макар и съвсем тънка нишка, която още не се е скъсала и мисля, че никога няма да се скъса. Това е нишката на спомена. През целия си живот размотавам все тази нишка. Тя ме крепи и ми помага да вървя. Когато човек помни пътя за връщане, той върви напред по-леко и по-уверено.